Здравейте, уважаеми зрители! Добре дошли на нашия подкаст на Движение Гергьов ден. Тук сме с водача на листата Александър Иванов 101, Борислав Павлов номер 104, Виктория Тодорова номер 116 и разбира се аз вашия водещ, който ще съм днес, Лазар Вълчев номер 110. Повечето от вас може би сте видяли нашата листа, която е много свежа, много готина, много кадърна и нашата мисия е Пазарджик. Започвам с Александър Иванов, който е общински съветник на трети мандат. Защо твоята мисия е Пазарджик и какво по-различното сега? Първо да започнем с там, така ли ще си говорим на цифри? 110, 116, 105. Така, вече по улиците, като се разхождаме, виждаме само кандидати и може да си говорим по номера съвсем спокойно, толкова много кандидати има. Шегата на страна. Мисия Пазарджик, аз лично смятам, че в листа сме обединени хора, които наистина имат доверие и вяра в нещата, които си говориме, когато се събираме по срещите. И наистина имаме желание да направим Пазарджик по-добро място за живеене. Имаме желанието, имаме идеите, имаме и способите, чрез които да го постигнем това, според мен. Така че натурално дойде името мисия Пазарджик, защото всеки, според мен, си има своята мисия, има нещо, което иска да промени и има и уменията, за да го постигне това нещо. Като казахме мисия, до нас е Борислав Павлов, председател на Сдружение Добро сърце, които се занимават с благотворителност така изключително добре в Пазарджик. Така че ти си доста подходящ за листата. Разкажи малко повече за нещата, които ти искаш да направиш и изобщо какво те вълнува в града и в селата. Нека все пак първо да се представя за хората, които не ме познават. Борислав Павлов съм, на 36 години, по професия юрист. В последните няколко години активно се занимавам с доброволчество, както каза и Лазар, председател на Сдружение Добро сърце Пазарджик. Едно сдружение, което, повярвам ми, то се превърна в начин на живот за всички, които сме членове на сдружението. Започнахме в началото на шега. Направихме една Коледа, искахме да направим една Коледа за няколко семейства по-щастлива. Там, където родителите нямат възможност да осигурят подаръци за децата, искахме да им направим подаръци. Все пак всички деца получават подаръци на Коледа. От тогава това се превърна в нашия начин на живот. И видяхме, че това ще е нещо, което ще правим сериозно. Ще помагаме на максимално много хора, защото това, което видяхме въпросната година, беше пократително. Беше бъдни вечер. През деня бяхме се активизирали 2 буса. В единия бус имахме дарения от сорта на дрехи, електротехника, необходима забита, както и подаръци за децата. И съответно в другия бус беше приготвена празнична трапеза за всяко едно от семействата и хранителни продукти от първа необходимост. Обиколихме тогава доста села от общината, дори в други общини. Сблъскахме се с много тежката реалност за това как живеят много хора, които срещаме ежедневно. Те са между нас, но никой няма представа какво е в тяхните домове. Нямаше къща, в която да е топло, нямаше къща, в която хладилника да е пълен с храна. За децата нямаше подаръци, въпреки че беше бъдни вечери, на следващия ден е Коледа, деня, в който всички получават подаръци. Така че ние направихме тогава доста за тях. Видяхме много сълзи от радост в техните очи. Ние също бяхме с насълзени очи и това беше една емоция, която ме държа доста дълго време. Реално вечерта, като се прибрах на бъдни вечер, както българската традиция повелява, всяка една трапеза е отрупана с ястия. От това, което бях видял през деня, повярвай ми, не можех да сложа залък в устата си. Защото съм видял как реално живеят хората. Това е повече прераснало в така едно сдружение, което сега помага на много хора в града и в общината и областта като цяло, така че поздравления. Да, аз ако може да добавя тук нещо, ние много често сме си говорили, че всъщност такъв тип доброволчески инициативи понякога биват опорочени за това, че се случват периодично. Някой усеща такъв тип необходимост, както ти казваш, ние с теб сме си го говорили по празници и прочие.
И на мен е истинско удоволствие ми доставя да гледам какво правите през цялата година, защото всъщност това вече е добавената стойност. Нали, ти каза, че си видял тези сълзи от радост и ви е дошъл пламъка, но това, което продължихте да правите с целия ви екип там, през останалите периоди от годината, това вече е наистина за похвала, защото реално според мен тогава може да се направи истинска промяна и нещо устойчиво във времето, което наистина да допринесете за хората в нужда. И е похвално всичко, с което се занимавате, защото аз лично, ние с теб, пак казвам, сме си го говорили, знам колко време ви отнема, знам колко ресурс ви отнема и личен, и на хората, които ви помагат, така че поздравление за всичко, което правите. Благодаря ти. Наистина е много трудно. Трудно е от гледна точка на това, че всеки един от нас е работещ или има някаква работа, или развива собствен бизнес. И е много трудно да се отделя от личното време. Ние лишаваме семействата си от нашето присъствие, за да можем да помогнем на хората, но това са хора, които така или иначе не получават помощ от институциите или в повечето случаи тя е някаква половинчата помощ, която нито е навременна, нито е адекватна. И затова сме се решили и го правим без да мислим от това, че даваме цялото свободно време за това нещо. Да обърнем внимание на нашата страхотна дама тук на диванчето. Вики, ти си от Мирянци. Едно едно хубаво село до Пазарджик. Развиваш собствен бизнес, доста си млада. Какво те накара да останеш тук в града и какви са твоите амбиции, каква е твоята мисия за Пазарджик? Смятам, че честно казано не мястото е важно, а по-скоро хората, които са около теб. Хората, които вярват в това, което правиш. И ако ти в твоята природа си един ден и вярващ човек, ти където и да си, съм сигурна, че ще постигнеш, нали, това, което искаш. Наблюдавам много мои връстници, които всъщност търсят да се реализират в, нали, по-големи градове, София, Варна, Пловдив, такъв тип, нали, по-мащабни големи градове, и търсят по-високи заплати, търсят повече възможности. И аз просто им казвам: хора, вижте, нали, тук също е възможно, не е нужно да бягате, не е нужно да търсите нещо повече, защото ако си намерите правилната среда и правилното място с правилните хора, съм сигурна съм, че ще успеете. Всъщност ние развиваме един бизнес, който е в сферата на маркетинга и рекламата. Ние по природа сме комуникатори и работим към момента основно с бизнеси от София и от Пловдив, но последно време забелязваме, че всъщност местните бизнеси стават все по-сетивни и все повече осъзнават нуждата от реклама и от маркетинг за техния бизнес. Това ни радва страшно много и всъщност виждаме смисъл и за това сме избрали да го правим тук, нали, в нашия град, в Пазарджик, защото вярваме наистина, че има смисъл цялото това нещо. Ако аз мога да добавя, извинявай, че всъщност между темите, които отскочихме от една в друга, всъщност между Вики и Борето има много общо, защото и двамата се занимавали с дейности, които под някаква форма те правят съпричастен към местната ти общност. И, например, Вики е един от примерите, с които през Съвета за младежка политика успяхме така да й придадем тази принадлежност към Пазарджик и тя да го чувства като много свое място. Нали? Винаги съм казвал, че ако си боядисал една пейка или си оправил нещо в града, ти имаш възможност да станеш съпричастен към това, което се случва в този град, защото си положил някакъв труд и някакво усилие. И такъв пример е Вики. Имаме много други такива примери в нашето обкръжение. Хора, които развиват бизнес и са си останали да живеят в Пазарджик, въпреки че са имали възможност да го правят на друго място. Хората по същия начин. Така че интересно е. Има много интересни хора в групата, която сме се събрали сега, защото не бих казал, че сме млади. Може би не сме и стари. Може би за сферата, в която сме се впуснали сега, публичният дейност, политика в някаква по-обща форма. Може би сме по-млади, но генерално сме в адски активна възраст, такава, в която сега ни е момента да работим, да развиваме някакви дейности и така. Много интересни хора има и аз много се радвам, че и Вики и Борето се съгласиха. И ти, защото ти сега тук си водещ, обаче ти си кандидат и също развиваш бизнес, нали, малко по-широка сфера в България, но генерално си базиран тук, което е похвално.
Ами, честно да ви кажа, аз, нали, хората в града често срещам много негативни коментари, как в Пазарджик нищо не може да се случва. Не знам, това е някаква обща мантра, където така се носи в града, но все повече и повече, повечето хора от нашата листа са хора, които са върнали в Пазарджик и развиват някакви неща, готини неща. Имам много познати и приятели, които се върнаха в София и избраха да живеят в Пазарджик и са много щастливи тук. Така че трябва да обърнем внимание на това и трябва да работим за това, за да докараме още повече хора и да покажем на повечето пазарджиклин, че всъщност Пазарджик е много хубаво място за живеене и ние може да го развием още повече. Така е, но ние сме свикнали да сме много позитивни и това да ни бута напред, но само ние си знаем през какви трудности и пречки сме минавали и ежедневните неща, с които се сблъскваме. И всъщност това са нещата, които ние искаме да променим. И аз за това винаги съм казвал, че Пазарджик, според мен, не е за хора, които са там 18 до 24-5 години. Според мен Пазарджик е перфектно място за хора, които искат да създават семейство. И за това ние сме си го говорили, че един от нашите основни приоритети е концентриран върху това да работим за млади семейства, за деца, за млади хора. И според мен тук е момент да се даде гласност на нещо, което сме си го говорили с вас. Създаването на една истинска наредба в подкрепа на млади семейства. Не млади семейства, генерално семейства. Важно е те да се чувстват комфортно тук, да се раждат деца, те да са активни, генерално да се подкрепят активните хора в града. И според мен е редно, вече е време да се спре с нещата, които се правят на парче и да се помисли за една генерална платформа, която да подкрепя семейството. Имаше наченки тук, виждали сме някакви опити и прояви, но важно е да кажем, че ние в момента разработваме такава цялостна наредба, в която да се подкрепят деца, да се подкрепят семейства, които искат да имат деца, защото чисто финансово за общината това ще е много малка частица от това, което може да се от което се дава за други дейности, които не са чак толкова оптимални. И нашата работа като група, независимо колко представители има в Общинския съвет, ще е насочена точно, едно от нещата ще е точно това, защото според мен е много важно. Аз лично бих искал да видя мои приятели тук, такива, които са на ръба да се върнат и малко им трябва и не значи, че ние ще им оправим живота с някаква подкрепа, но малките неща според мен понякога опръщат каручката и в хубавия и в лошия смисъл. Така е. Дори инфраструктурата, площадки, майките така да си бутат количките по хубави тротуари. Това са неща, които са важни и смятам, че е време лека по лека да се случва. Аз не съм сигурен до момента. Помните какви бяхме добри и големи прокламисти на подкрепата за спортуващи, без спортуващи деца, после с деца, които се занимават с култура. Такъв тип дейности трябва да се подтикват. Аз не знам къде се стигнал до момента с тези неща. Затова смятам, че е редно тези мерки да се облекат в една голяма наредба, да си е ясно, да си е регламентирано и да не се чудим сега какво, що тук ще ми дадат ли пари за това, някакви помощи 100 лева за онова. Генерално цялостна система, която да е ясна за всички и да подкрепя семействата, да имат дечица. Много ме търсят. да имат дечица, да са тук, нали, Пазарджик е супер и може да бъде още по-супер място за живеене и за млади хора. Това е нашата мисия, в крайна сметка, да го направим такова. Говорим си за Пазарджик, но ти си от Малко Конаре, както казахме, Вики, тя от Мирянци. Разкажете малко повече за там. Какви са проблемите, които срещате в селата? За живота на село. Да, за живота на село. Живота на село има много проблеми. Няма да се лъжим. Проблеми, които са натрупани може би 30 и повече години. В селата не са влагани кой знае какви средства за инфраструктура, както каза и Александър, за грижа за младите майки, липсват тротуари, в Малко Конаре дори улици липсват. Водопроводната мрежа е изключително устаряла, както знаем, собственик на водопроводната мрежа е общината. Това са основните проблеми. Липсата на улици, липсата на тротуари, липсата на детски площадки, липсата на спортни площадки за подрастващите. Общо взето има много да се работи по селата. Вики, Мирянци?
Аз тук бих се обърнала към оборото, нали, за мен. Всяко едно село си има собствени, нали, различни проблеми. Нали, Малко Нара е едно голямо, наистина, най-голямото село всъщност общината. Миранти от друга страна е доста по-маничко село, което аз наистина успявам да виждам много хубавите неща в него, защото ние имаме страхотно читалище, в което кипи художествена дейност, има деца, които играят, които пеят, които танцуват. Имаме детска градина, която е топ. Идват деца от града, както казваме на село, да посещават тази детска градина, защото наистина е много добре направена, с наистина супер специалисти в нея. Имаме си футболен отбор, с който много се гордеем. Имаме някаква инфраструктура, бих казала. Разбира се, трябва да се работи в тази посока, но генерално живота на село е нещо хубаво, нали, бих казала. Тук, нали, пак ще кажете, че гледаме така по-към позитивната страна на нещата, но сме да твърдя, че е важно да отбелязваме и хубавите неща, които се случват в тези населени места. Въпреки това е важно да има хора като нас, които да работят в посока да се набират повече средства и за населените места, и за техните конкретни проблеми. Подкрепям това, което казваш ти за читалището. Да, това е добре, но в читалищата се подготвят едни деца, възпитават се и реално тези деца, ако общината не се погрижи за това те да имат добра среда, те ще си намерят друго тяхно място, на което да отидат. Затова ние трябва да се погрижим нашата община, да може да създаде една благоприятна среда. Вече имаме и някакви университети, които, нали, филиали на университети в Пазарджик, но това не е напълно достатъчно. Приятели, имаме 597 човека, които се кандидатират за общински съветници. Ние, естествено, и ние сме сред тях. Според вас, каква е разликата между нас и повечето 590 и колко човека, които са се кандидатирали? Някой така да се включи да каже. Може ли да започна с нещо, което исках да добавя към предната тема? Ти ни пресираш на подкасти с неограничено време. Да, видите операторите. Според мен, общото, генерално тук е, че това като проблем, което ние обсъждаме в момента за селата, е възприят в голяма степен от повечето кандидати. И съм сигурен, че и ние като група, пак казвам, независимо колко представители има в Общински съвет, със сигурност ще подкрепим каквото и да е допълнително финансиране за населените места, защото то е важно. И там отново, както и за темата, която коментирахме преди за младите семейства, отново с малко средства могат да се постигнат страхотни резултати, защото селата са ни сравнително уютни, китни, могат с, нали, сравнително малко ресурс, те да станат още по-приятни места за живеене. Виждаме, че доста хора вече инвестират в имоти и се местят на село, особено близките села, Мирянци на 5 минути от центъра, и е супер място за живеене. Така че в тази посока мисля, че това е общото между нас и другите кандидати. Сега, доста сериозна е тази цифра. Аз лично, на мен ми е много интересно нещо, което наблюдавах като тематика, малко встрани от твоя въпрос, ако ми позволиш. Прави ми впечатление с общото говорене на кандидатите, че по-голяма част от тях се впускат и нас, нали, в желанието си да бъдат коректив. Което е много интересно, защото преди се наблюдаваше желание общинските съветници да бъдат част от някаква форма на управление или такъв тип дейност да развиват. Докато сега повечето говорят за коректив. Не знам дали ви е направо впечатление. Всеки иска да бъде да постави някакви граници или да предложи нещо ново. Не знам дали това е резултат на последните години нещата, които се случваха в града, или просто някаква нова вълна. Вие ще кажете според вас вашето мнение. Но аз съм убеден, че по-голямата част от хората се впускат с такава теза. Аз може ли да кажа нещо, защото тук дават някакви знаци вече. Според мен най-големият проблем е, че всеки не иска да говори с този, не иска да говори с този, тия са хора на ония, тия са хора на ония. Трябва вече в крайна сметка да вземем да се фанем и да почнем да работим за този град, защото едните не искат да правят това, другите не искат да правят това. Според мен е абсурдно, защото повечето хора не ги интересува. Искат просто да виждат някакви резултати и да живеем в по-хубав град и по-хубава среда. Аз от ден едно го коментирам, че разцеплението според мен не е решение. Въпреки че сме обвинявани голяма част от нас в някакви такива неща в такава посока,
Аз лично вярвам, че можем да намерим общ език и трябва. В смисъл, нямаме друго решение, ние си живеем в този град. Всички искаме, когато излезем навън да ни е по-чисто, когато се разхождаме да ни е по-подредено. Нали? Това са нормални неща. Аз не си представям, че някой се включва, за да прави лошо. Не знам как се случва това нещо. Смятам, че хората, които сме се събрали тук, наистина имаме много съдържание. Казвам го спокойно, защото голяма част от тях ги познавам. Друга част успях в последните дни да поговорим повече и наистина да обменим идеи. И съм много спокоен, че колкото и човека да влезнем, който и да влезе с преференциален вод, ще имаме супер качествени представители в Общинския съвет и наистина ще имаме възможност да направим нещо по-специално от просто едни избори, просто едно кандидатиране и избор, защото истината е, че аз виждам много потенциал в това нещо и занапред. И голяма част от идеите, които сме си коментирали с колегите, са супер интересни и даже няма търпение да минат изборите, да стартираме част от тях, защото Пазарджик има нужда от активна група от хора, такива, които са добре организирани, а ние в този екип смятам, че имаме този потенциал. Така е. И друго, което искам да допълня тук, че в крайна сметка идеята на мисия Пазарджик, както ти каза, е да продължим и след изборите и наистина да развиваме нашия град в посока, която ние искаме, да правим хубави неща и да сме промяната. Защото е време за такива хора. Много хора, аз забелязвам, че говорят, коментират някакви неща и в крайна сметка там си остава. Ние винаги, като сме правили някакви работи, като сме искали да се случват, те се случват. Ние за това говорим много внимателно и аз понякога. Да. Защото имаме наистина много идеи. Истината е, че не всички успяваме да ги реализираме, но тези, за които сме се захванали, сме си ги случвали. И примерите дори тук на тези кресла са на лице. Ти с всички тия събития, които в годините успя да реализираш, едни от най-емблематичните събития за града. И то, смея да твърдя, сме ги правили супер сърцато, да не говорим, че чисто финансово са били супер издържани и оптимизирани. Борето с дейността си в сдружението, нали, толкова позитивни неща се случили, се променили толкова и се зарадвали толкова човешки съдби, нали, супер добро впечатление ми правят хора, защото ти знаеш колко опит има в организирането, в организационната дейност и такъв тип неправителствени организации. Това, което правят те, е наистина на много добро ниво и поздравление за което Вики развива бизнес, който е, тя каза, нали, клиенти Пловдив, София и Пловдив, но истината е, че софийските клиенти на Вики са мулти и международни компании. Те са с представителство в България. И работата, която се върши тук в Пазарджик, в малкия град, всъщност е на световно ниво, като качество, което предаваме. Така че в листата, нали, сега да не мога да сета конкретни примери, защото хората не са пред мен, може да направим още някой подкаст, да изкоментираме тях, но много качествени хора, с които аз много ще се радвам да продължим да работим и за напред. Аз тук, ако мога да добавя, нали, в връзка с това, че има 597 кандидати за общински съветници, намеряйки се в тази листа тук, колкото и странно да звучи, мен не ме е срам, че съм част от тази листа и това говоря абсолютно много. Аз се замислих наистина това, Вики, което го казва, дали не пада нивото по този начин, но пък другото, което е хубаво, е, че в крайна сметка всеки има правото да се пробва. И всеки, който се включва, смята себе си за достоен, което е уважително от такава гледна точка, че те предприемат тая крачка. Защото видяхте, че тая среда не е много бистра, така да го кажем. Всяко едно нещо се изопачава, всяко едно нещо се изкривява. Виждаме как хора, които с години правят някакви неща, биват дискредитирани за някакви грешки, неща, които са правили или са случвали. И за това се изисква частица смелост, за да застанеш и да го правиш това нещо, и то на висок глас. Така че да, това е интересно. Аз не смятам, че хората, които тези 597 човека, че някой влиза с мисълта, че ще направи нещо лошо. Сега ще отида тук в Общински съвет, ще правя лоши неща. Всеки мисли, че ще направи нещо хубаво, обаче дали всеки от тези 597 човека има капацитета да го направи. Това е много важно и затова хората трябва да излезем да гласуват в крайна сметка. Така е. Аз последните дни и седмици доста често ми се задава въпроса защо се кандидатираш от листата на Гергьовден, мисия Пазарджик, защо не
там, където си бил до сега. И нормално е, защото аз доста време прекарах в доста по-голяма група, такава с опит, такава с мащаб. Но искрено усещам необходимостта да се обградя с хора, с които си имаме супер много доверие и смятам, че може да правим страхотни неща и на висок глас да ги правим, защото ние сме заредени с много енергия, с много знания и кога, ако не сега, кой ако не ние, нали? Наистина вярвам в това нещо, защото знам какво може всеки един от нас, пък не мога да си представя дори какво можем, ако сме малко по-обединени и организирани. Така е. Смятам, че ще се получи доста добре. Хората трябва да отидат да гласуват. Номер 18 все пак. До сега не сме го споменали. Почти цял подкаст, че ние сме много 18. Внимаваме да не нарушим някой закон. Но в интернет всичко е позволено. Номер 18 сме ние. Към теб имам един въпрос. Как си представяш ти селата и изобщо общината сега и за следващите примерно 2 години? 2 години не са кой знае, нали, колко дълъг период от време, но пък и реално погледнато 2 години са доста време. Могат да се направят много неща. Най-малкото на чистотата да обърнем внимание. Да се види, че на дадена улица е почистена, премахнати са опасните дървета, или най-малкото изметена е. То се вижда реално, че се прави нещо. Но пък за 2 години смятам, че по селата могат да се направят много улици, да се направят детски площадки, спортни площадки. Тук вече в Пазарджик сме на съвсем различно ниво. Има тротуари, които са в окаяно състояние. Те пак са част от инфраструктурата, на която е много важно да се обърне внимание, защото те са опасни. Там падат хора, чупят си крайници. Това не е никак приятно, така че за 2 години можем да променим облика на Пазарджик, ако вземем правилните решения. Така е. Знаете ли, обаче аз какво се замислям? Говорили сме си с вас за всички тия неща, че са много важни улиците, много важна чистотата, но нещо, което ще го имаме и в нашия план и нещо, което е моя лична кауза, никой не се замисли толкова много за здравето си в нашия град. И генерално в България знаете, че е много трудно с клинингови програми и така нататък и общо взето всички се оплакват от това, че държавата не се грижи за тези неща. Но в крайна сметка общината също може да го прави, защото има държавна болница, която има общинско участие, имаме и други болници. Всъщност ние сме тук едно общество, което може да го правим. Примерно като станеш на 40, да се обадят и да кажат, време ти е примерно да си направиш колоноскопия или нещо такова. Като станеш на 50, следват някакви прегледи, ако ти намерят болест, те да следят и постоянно да ти се обаждат, че трябва да ходиш на преглед. Докато сега ние разчитаме да отидем на нас и да отидем на някакъв профилактичен преглед. Но генерално това хората не го правят. И знаете ли какво се замисли, което е много странно и много гадно? Че един път в годината на нас ни се обажда, че трябва да се направим преглед на колата. И ние ходим, защото това е много важно, а не се замисляме за нашето здраве, че трябва да го правим. И наистина това е една много голяма тема, която ние всички искаме да ни е хубаво, да ни е приветливо, но не се замисляме за нещата, които са много важни. Това е нашето здраве, което си го пожелаваме на празници, а в същото време не обръщаме внимание. Получаваме и писмо, че трябва да си платиме данъците. Ето, това също. Веднъж в годината с 5% отстъпка. Така е. Но да, абсолютно, аз съм много за и ние като група и в Общинския съвет може да инициираме такъв тип информационна кампания, нали, подкрепена през Общински съвет, през община, дори може да бъде инициатори на нещо по-мащабно, да обединим повече институции в това по-често да се говори за такъв тип неща. И отново си говорим за големи промени с много малък финансов ресурс. Тук се изисква идея, която ти имаш видимо, и организация е с правилния ноу-хау. Така че на нас ни предстои да направим такъв тип инициатива в рамките на кампанията. Нещо, с което с теб сме си говорили от дълги години. И ще е хубаво да го продължим и за напред. Една от нещата, с които смятам, че може да се занимаваме и ще ни е свойствено, защото в екипа има хора, които могат да помагат в тази посока. Като казахме за това, ти каза, че искаш да направиш фонд. Да предложиш да има фонд за хора в нужда. Абсолютно. Аз смятам, че ние реално като сдружение не можем да помогнем на всички хора, които така или иначе имат нужда. Стигали сме до ситуации, в които институции изпращат хора при нас да им помогнем ние, защото институциите се чувстват безсилни.
Но нашите финансови възможности да са далеч от това да подобрим живота и стандарта на всички, които имат нужда тук в нашата община. Затова мисля, че е време да се направи един фонд, който нали, можем да гласуваме през Общински съвет и така реално общината да помага. Вие не знаете, нали, ние правим събития, в които трябва да съберем пари за лечение на дали деца или младежи, няма значение, наши съграждани, които са изпаднали в тежка ситуация и имат нужда от помощ. Знаете колко е трудно да се направи едно такова събитие, колко време коства и реално да, събираме някаква част от сумата, която е необходима за лечението, но тя е далеч от това, което е поставено като оферта от болницата. Така че ако имаме един фонд тук на местно ниво и общината, да речем, помогне, ние също ще подобрим здравето на нашите съграждани. Така е. Супер, между другото, в рамките на много кратко време успяхме да прехвърлим доста теми, които са в така наречените меки мерки, нещо, което е супер реализируемо и ще бъде много полезно. Обсъдихме наредбата, която планираме да предложим и да входираме за младите семейства, целообхватна, която да подкрепя млади семейства и деца. Обсъждаме фонд за подкрепа на хора в нужда, който също е много лесно реализируем. И обсъждаме кампании, информационни кампании, дори тук даже не става въпрос за тежък финансов ангажимент, свързани с здравеопазването от най-опасните неща. Нали, ясно е, че обсъждаме и по-така твърди мерки, свързани с инфраструктура и подкрепа и финансиране на дейности по селата, но това е нашата сила. Нали, да обсъждаме такъв тип неща, да даваме идеи в тая посока и за това смятам, че можем да намерим самишленици измежду хората, които ни гледат, защото ние имаме ноу-хау и знаем как да го направим. Просто трябва да стъпим там, добре организирани, за да го постигнем. И после в рамките на кратко време да видим дали това има резултат. Аз съм сигурен, че ще има. Вики, какво е твоето послание към хората? И към младите? Защото ти си една от най-младата. Така е, така е. Моето основно послание, по-скоро желание към цялото това нещо и нашата мисия е хората да се чувстват добре тук. Звучи много просто, звучи много широко, но е страшно важно. Хората да имат самочувствие, хората да се чувстват добре, да се чувстват комфортно в този град. Дали ще бъде чрез нови възможности, дали ще бъде чрез поправни тротуари, хубави пътища, по които да карат, нали, добре издържана инфраструктура и такъв тип неща, дали ще бъде чрез допълнителни културни събития, които нали, да се забавляваш, да научаваш нещо, да се случват нещата. Искам хората да виждат смисъл, да живеят тук, да виждат смисъл да се връщат и просто да се чувстват добре. Ние много си обичаме града. Това е. Всички ние много си го обичаме града и наистина искаме всички неща тук да са добре. И нашето послание, нали, трябва да има за всичко и да се търсят начините, по които това да се постига. Не може да си слагаме граници и рамки. Нали, това за мен не е правилният мислене. Трябва да мислим с мащаб, трябва да гледаме по-креативно нещата, как да постигаме целите, които имаме. Нали, не трябва да се ограничаваме. Иначе колкото повече се ограничаваш, толкова възможността да постигнеш по-малко е по-голяма. Колкото повече мислиме в мащаб и с визия, толкова по-добре. Съгласен ли си? Съгласен съм. 110. Съгласен съм 101. Така е, наистина ние понякога имаме приятели, които идват тук и всички знаят и вие също как им разказваме за нашия град, как им го показваме и те казват, видяхме го по един съвсем различен начин. Смятам, че всеки може да го прави. Това е наистина да представяме града ни по-добре. Ние да се стараем, затова сме тук в крайна сметка и затова нашата мисия е Пазарджик и мисля, че с това, което каза Александър, беше един хубав завършик на нашия подкаст. Много хубаво си поговорихме и надявам се така пак да имаме възможност да се видим и да го направим по-регулярен, освен за изборите и за след това да се виждаме, да си говорим някакви нашумели и наболели теми и да ни е хубаво тук заедно. Супер. Чао, чао.